Здравейте хора, в днешното видео ще играем състезания, ще има много завъртания, ще има и готини моменти, така че оставете лайк, абонирайте се за канала и продължайте напред с клипа. Айде! Така, сега да видим картата. Това е първото състезание за днес, така че и е контакт на всичко отгоре. Първо състезание е контакт, ми се струва много супер. Състезанието, сега да видим колко чекпоинти ще е. Тук единственото, което 99 чекпоинта. Тук единственото, което имам плюса на това състезание е, че е контакт и всеки ще се блъска. Така че на контакт, колкото и да не си добър, не е толкова важно, отколкото на не контакт. Защото тук всеки ще се блъска. Така че тук можеш да си караш както си поискаш. Защото, нали, прак. Така, Comet S2. You got this! И пак ще се чуя. Как тези са забива? Там, че са добър, аз се всякъде, ама са супер класи, там майче. Пак, как се добиваш, аз даже не стигам с по-малка кола от те. Да, този се удари един човек, който е с спорта. Аз съм с това. Айде, какво трудно. О, не. Това. Добре бе, чисто. Даже стои нещо. Браво бе. Това няма да го... Леле.
това знам колко е бавно. Да. Това е бавно, аре стига, Той даже че... Да, не, пише 40. Ама, как да може? Леле, трябваше ли да го удръж, бе? Защо, бе? Не беше дал нещо по-нормално, бе. И също. Абе, със спортни коли сте, бе, момчета. Можете ли да карате по-нормално, бе? На мен друг тек ми даде. Как по-добре ще трябва да карам? Ако трябва да карам по-време, това ще не е лично кола да се прави. Ето. Абе, ако не поднася, добре, не поднася. Аз също го получавам. Никога... Айде. Пак не се да получим. Айде, като ми изблъскам преди малко. Сега ще ми... Той майче да му блъсна мене, съм блъсна себе си. Първи чекпоинт, остават ни още 18. Видим какво ще стане до следващия. Дали ще мина? Леле. И аз се изпуснах чекпоинт. Браво на мен! Това не поднася чак толкова. Аз мислих, че так му го казах. Знам, че... Го казах. Нищо. По-добре да си дам. По-добре да си дам. Айде, няма ли да ме стигна някой? Добре, мина почта. Мисля си, че беше. Добре. И последен трансформ. И получавам... Айде 10. Айде 10 са. Го и второто състезание. Това вече не знам дали е контакт или не е контакт, само знам, че е с суперки и не е трансформ състезание. Но дали е контактно или не, това вече не го знам, ще го видим. Така. Чекпоинта 85 ще е това състезание. Добре. И това ще е на обиколка май. Би трябвало. И с суперки сме. 17 човека, Инфернус. Здраве. Така. Да кажем остава.
сивия, зеления. И аз карвам. После и аз. Си топно. Някъде място. Айде 13. Третото състезание, което вече е трансформ, но не е контакт. Трансформиращо състезание. Да видим сега колко чекпоинта ще е. Смисъл от това състезание и да спирам. И това състезание ще е 93 чекпоинта. Добре. Но това ще е трансформ. И това даже аз не знам. Това ми прилича на камбана. Намерих на какво ми прилича. Пак почваме с супер коли. Айде! Това да не е заради OBS. Great burnout, защото погледнах от друга страна и не го гледах. Да, 200. Аз изпуснах чекпоинта. И сега очаквам това какво казай за завъртането? Ще не има за някакво. Просто трябва да говоря и знам, че това ще се случи. Това даже не успя и да спира. Даже и не успя да спира. Айде, Ой, си да видя. Място съм на 7. Преди малко бях на 15. Да, това не може да се. Това не може да се. Айде, комбан! Айде! Бича с камион. А този пък с рейс. Аз съм с комбан. Ние тримата сме най-добре. Изпреварих плюс. И там малко. То това е малко плюс. Даже той е по-бързо от мен. Не е бързо, да. Дай, колбана ще успее да мине. Да бе, браво е колбан. Давай. Браво е, успя да го мина. Компресор. Сега няма. Значи където няма да бъде там. Айде. Тук нямаше да бъде. Да, и се удари. На 11 място. Айде, нещо. Това може малко повече. Малко. Това
Айде, продължаваме със състезанието. Поне не бъдеше важно човек. Не! Как бе? Що бе? Така. Айде, продължаваме. Леле! Как се удари? От 20 съм! Моля! О, 15. Това даже майче не чакай. Добре, окей. Става. Пак е 120. Не, чакай. Ставам. Да, по-бързо се пак. Давай. Леле, а това слънце как хубаво. Ево да. Само че тук при нас слънце бегано ще е хубаво. Стига пак. Стигат и братски автобус. Да, той вече не цапа да. Не. Добре де, как става тази работа? Ако можеш да ме обясниш. Защо FPS-а ми пада, ако мога да питам? Ще припадна. Аз ще припадна. Това се моля. Значи, днес състезания много ми харесаха. Почнах от някое по-добро място и стигнах до 14. Първоначално майче почнах от 10, после 10, сега 14. Браво! Все по-зле и по-зле. Хора, благодаря, че гледахте днешното видео и до следващия път.